Добро утро, уважаеми зрители. Изключително съм разтревожен от информацията, че няколко дами в България са самотни. Сред тях са актрисата Луиза Григорова, мис Плеймейт, Силвия Бахати и не на последно място ледената кралица Аз Дисран. Аз веднага се наех така да помогна на тези красавици. Днес започваме с исландския гейзер на страстта Аз Дисран. Добро утро, добре дошла. Страхотно изглеждаш тази сутрин. Мерси. Успя ли да се наспиш? Да. Така, да започваме направо директно. На какви параметри чисто физически трябва да отговаря един мъж, за така да попадне в твоите изисквания? Да ги покрие, така да се каже. Well, I don't have any special recipe, but he has to be handsome with a nice body. Нямам някаква специална рецепта, обаче трябва да е красив, да има хубаво тяло. Беше омъжена за футболист, това значи, че имаш предпочитания към футболистите. Does it mean you have some predilection for football players? I have to say yes. I like football players. Да, трябва да кажа, че имам такова. Обичам футболистите. But maybe my next husband will probably not be a football player. Но все пак, може би следващия ми съпруг няма да е футболист. Аз имам едно предложение, там ще го видиш на видеостената. Един много нашумял напоследък една актуална звезда от Big Brother, изданието на Big Brother. Не знам дали си я засичала на шоута в България. Мислиш ли, че е подходящ за теб? Харесва ли ти? Той в момента, между другото, си търси жена. Даже съвсем официално в преданието на Венета Райкова Горещо, където и ти си била гост. Това е Панайот. Може ли следващата снимка да видим? Харесва ли ти Панайот? He looks handsome. Значи може да има шансове. I don't know him, but... Не го познавам обаче. Добре. Преминаваме сега към един друг ерген. Следващото ми предложение е мое. Топ ерген в България, който няколко пъти се опитваше да се ожени, обаче не успя в крайна сметка да се ожени. Ето го, това е Митю Пищова. No, he's not my... Това значи ли само защото е по-възрастен ли, примерно? I like beautiful things and I want my husband to be beautiful next to me. Красивите неща и искам мъжът, който е до мен, да бъде красив. Добре, щом каза красив мъж, имам вече едно чуждестранно предложение за теб. Джордж Клуни, какво ще кажеш за Джордж Клуни? Той също е самотен мъж, доколкото знам. Може да го видим, мисля, че имаме снимка. Казваш, че е страхотен кандидат. Ами аз се надявам да дойде скоро в България, за да снима филм у нас, за да може по някакъв начин да се запознаете. Yeah, let's hope so. И аз се надявам. Добре, харесваш ли премиера? Много български жени харесват българския премиер. Какво мислиш за него като мъж? Бойко Борисов ли? Yeah, he's quite hot. Да, доста е така горещ. Вярна ли е наистина тази информация и кой е пуснал така в информационните сайтове, в вестниците, когато се появи вчера, че Аз Дисран е много самотна и наистина си търси половинка? Или това е само някаква спекулация? Of course, it's nicer to have somebody with you. Естествено, че е много по-хубаво да имаш някой до себе си. But I'm not, I'm feeling okay. I'm okay. Of course, I would love to meet somebody that Аз се чувствам добре и все пак бих искала да срещна някой, когато харесвам. I'm still looking for the prince. Все още си търся принца. Какво се случи с мъжете, с който бяхте много влюбени? Той беше за известно време футболист на ЦСКА. Той сега в България ли? No, he's living in Iceland. Не, той си живее в Исландия. He has a new girlfriend now. Има сега ново гадже. Така е? Как го възприемаш това, че той има нов приятел? We are very good friends. We have a very good relationship. Ние сме много добри приятели, имаме много добра връзка. Само да кажем, колеги, не знам дали вървят тези снимки в момента, които виждаме. Това не е съпруга, разбира се, на Аздис. Това е Ангел Калинов, един модел, с който имахте ли отношения с Ангел Калинов, този известен български модел? I did not have an affair. I had like a love relationship with him for some time. Имахме любовна връзка с него за известно време. And he lives in Poland. It was too hard for us to
Той живее в keep it Полша, going. така че за нас беше доста трудно да поддържаме тази връзка. Просто But решихте, че... he's a very nice guy. Но той е много приятен човек. So we just decided to split up. Добре. Yeah, we are also very good friends. И ние също останахме много добри приятели. Добре, не искат ли твоите родители, предполагам, че те са в Исландия, да се съберете отново с твоя съпруг в името на децата? Все пак вие имате 3 деца, доколкото знам. Of course, everybody would probably like that, but Естествено, всеки би искал, вероятно, това. it's not possible. Но не е възможно. Къде си по-популярна всъщност? В Исландия или в България? I think it's very similar. Similar Мисля, че е situation. сходна ситуацията. Of course, Iceland is much smaller, so the Там е по-лесно да си Естествено, популярен. Исландия е more по-малко. people here like По-малко me. хора има по-лесно да си популярен. Добре, къде се живее по-лесно? Всички се оплакваме, че трудно се живее в България. В Исландия пък е много студено, България, въпреки че for има sure. гейзери. България. В България се живее по-лесно. А ти в момента с какво си изкарваш прехраната? Знам, че имаше компания за бельо, такава като модна къща, обаче нещо не са се получили нещата. Somehow things didn't work. Или получаваш издръжка от съпруга Or си? maybe you are supported by your husband. He pays you a little money. No, I have many businesses. Аз имам много различни видове бизнес. I've been spending the last 2 months in Iceland, Последните 2 месеца прекарах в and Исландия. I'm here now at the moment to look at some business opportunities. А сега съм тук в момента, за да гледам да разгледам някои бизнес С какво са възможности. свързани? What are they related with? I cannot say it now. Не мога сега да разкрия It's a това. secret. Yeah, Тайна. cigarette. Има ли? But Да. I will bring something new in February, March. Но през into февруари-март България. ще излезе Ще с се нещо чуе. ново в България. And people will hear about it. Има ли в Исландия такова поверие, че не се говори предварително за нещата, за да се случат наистина и за да се получат и в бизнеса? So that things happen. Yeah. Да. I think it happens for me all the time. If I speak about it, it За disappears. мен винаги е така. Ако предварително говоря за нещо, то не се случва. So I'll have to try to. Кои са Така че се опитвам Вече да мълча. доста време си в България. Кои са така най-интересните думи, които си научил на български? И най-смешните думи, които най-смешно се произнасят и най-странно за теб? Words you learned in Bulgarian. Клетски за себе. Как моля? Клетски за себе. Клечки за зъби. Добре. Музли клетски за себе. Може ли клечки за зъби? А може ли да ни кажеш името на този вулкан, който така засипа с пепел цяла Европа и който е толкова труден за произнасяне на всички българи? Как е Исланд? Да чуем малко исландски в студиото. Let's listen to Okay, so I will say it first, and then you will have to say it. Окей. Аз те разпитвах тук и ти показвах някакви снимки, сега и ти трябва малко да ми дадеш hard time, както се казва, да ме поставиш в неудобно положение. Okay, so listen. Окей. Слушайте. Eyjafjallajökull. О. Трябва да ми кажеш как точно се поставя езика, между другото, защото видях, че няколко Explain пъти. to him how to put the Може ли letter tongue. още веднъж специално за мен, Would you все пак? please, especially to him, repeat it once more. Ея, Eyjafjallajökull. фятла, юкутл. О. Now put it Eyjafjallajökull. together. Ея, Eyjafjallajökull. фятла, юкутл. Yeah, I'm so good. very good. Добре, какво искаш да пожелаеш на зрителите на So нова what would you телевизия like to wish to the за spectators? новата година? Nova TV for the new year. I wish you all the best and thank you for 2012. And if it's some good-looking husband for me out there, just contact me on Facebook. Желая ви всичко добро за новата година. Благодаря ви за миналата. А ако намерите добър мъж за мен, поставете го, известете ме по he's a little bit Фейсбук. too old. He's too old. Yeah. Окей. Добре, тя каза, че Малко Хефнер е. е твърде стар за нея. Добре, видяхте първата част от нашата рубрика да намерим мъж за красиви жени. Разбира се, гостуваше ни Азди Сран, ледената кралица от Исландия. Една наистина много красива жена на живо. Благодаря ти за това гостуване. Пожелавам ти късмет и в бизнеса, и във всички други начинания.